run it back. Здравейте, приятели! Мерси, че отново избрахте да гледате The Clashers Gaming BG. В днешното видео започваме една нова поредица на Clash Royale. Сега тук ще покажа малко декови за арена 5 и една за арена 4, която наистина аз стигнах за няма и 10 минути до арена 5. Така, първо искам да представя една друга от наша, там клан съюз, каквото е. Това е на нашия друг, на колегата. И той започна да каже също така, той е наистина, ето го. Така, ето е и неговата армия. Значи, ако искате, може да му използвате балона му, виждате хоговите, барбераните, рокито, спергоблените, мини хорс, бейби драгън и хайнантиското са доста наистина сполучливи. Но за балона аз бих предпочел да сложа май по-добре. А не, той си би добре. Добре, той би значи перфектно. Така, първо да ви покажа една-две битки. Значи, първото, което ще представим, ето тази армия. Което може да направите, вие нямате на арена 4 зап, затова може да го смените с Хайна Тесла. Миния хорда, ако искате, може да го смените с обикновените миньони или производите миния хорда. Разликата е 2. Така, това е единият дек за арена 5 и плюс Хайна Теслата на арена 4. Да покажа само, защото някои хора не могат да разберат какво е Тесла. Ето това е. Ето това е за арена 4 хора. Аз сега ще се сменя, защото запави ми е много по-важен. Втора арена е за арена 5. Ето я за арена 5. Така. Това е наистина доста добра, тъй като Giant скелета наистина има доста много живот и голямата му бомба бие наистина по бая демидж 792. Иначе той бие, на секунда бие по толкова, иначе си бие по-силна така. Бие, значи той може да бие не само кулите, но ако е най-близко до кулата е по-добре, тъй като ще набие по-голям демидж. Инферно кулата е доста наистина добър източник на голяма енергия и сила. Ферибола. Предпочитам наистина вие да го използвате, тъй като наистина върши доста голяма работа. Мини пекато. Аз въобще никога не съм го използвал и не съм го апдейтвал, тъй че надявам се на вас да ви свърши работа, тъй като е доста сполучливо. Виждате, че армията почти няма нищо за дефенс, но мисля, че скелетите може ви да ги смените, защото аз бих предпочел повече така. Да ги сменя май с Валкирията, тъй като тя наистина е доста по-добра и по-силна от тях. Тя може да ги свали с един удар или да прецените своите барбираници, зависи кое е по-силното. Аз, тъй като тя ми е на 6, бутнах камерата, тя ми е на 6, а барберица ми е на 7. Да, но кое е хубавото на Валкирията, че виждате какъв демидж тя набива, има живот хубав и това ми позволява да го използвам доста добре. Така, да претърваме към номер 3. Ето го и номер 3. Така, щом погледнете, ще кажете, това е за арена 4. Да, може да го използвате за арена 4, но преди на този хок, мястото, което бях сложил аз беше Уича. Но като се зачудих, видях, че няма нищо, което да атакува по кула, сам по кула. Това ще да сложа или хога, или да сложите просто джанта. Джан скелет не дейте, хора. Не върши никаква работа. Така с тези трите ще покажем една по една битка. Така да започваме. Само свъря този част. Ще се падне 2 диаманта, 3 фаер спринта и 4 гоблен. Не става добре. Така да започваме. Така, good luck. Този ми даде добре. Thanks. Така, започваме малко по-така за защита, но аз мисля да изпробвам дали този първо. Добре, този използва нищо. Няма да ги запваме, няма смисъл. Ще пуснем директно на Валкирия. И не такива миньони. Миньон хорс. И след това мисля да запна колата. Да ми наби малко демидж.
Но вземем поне там малко колата, колкото да се знае, че... Защото той е такъв димиш, няма да му да ме набие с тези. Сега да къснем. Лато, къде са толкова много еликсири, се чудя. Няма... Бърнам, че той ми взе колата на мен, това е лошо. Това е изключително много лошо. Ма сега ще помисля да взема ясна хората. Няма да взема. Защо? Странно. За първи път да не взема... Добре. Няма да го запаме. Ще пуснем на Валкирия и супер гоблини. И бомбар да защитава нещо ето. Да. Не ми харесва, защото този има доста еликсир. И не знам как го взема, откъде го набавя това нещо. Сега би трябвало в добавеното време да го биеме. Хога би трябвало вече да убие колата. Ако не, да се надяваме да убие. Да, ще убие. Брат, няма как само че да откош. Бе, да започваме сега, ще става мой ред. Умрем. Да ни супер гоблини, за да защитават колата. Фак! Трябваше лесно по-рано, но нямаше да спа пърните просто. Така, нагубихме 28 купи. По някакъв начин да ги върна после. Да пробваме с тази армия. Йо. Няма дам нищо. Това е гадното. Момент. Към жените има да пуснем езикаха. Да пуснем сега. Ще убие, да. И трябваше ме да пусна фирбол, нищо и...
Така, бихме ги. Чуме за още една битка. Дано. Добре, не си избихме предишните купли, но... Я номер 3. Много да спечеляте да му се избия. Кам. Му са си един ексер повече, това е хубаво. Оценявам. Добре. Да се затворя стаята, да не се притесняваме от разни шумове. Колко бързо ги набъхчихме. Този юзер няма да ми навърши много демидж, да. Добре, да съберем 9 и повече, тъй като така, хора, извинявам се, просто влезем, мама нямаше да би такова. Значи пуснах едни барбариани и те влязоха и убиха на цялото. Те да ви покажа само наведнъж, защото да ни кажете, че е лъжа. Ушете шипка. Гледайте. Това да не го отнете, дето там беше. Тук да пуснахме тъй. Имам кода Easy Game, Easy Life. Да победа. Лесна игра и лесен живот. Така. Ето видите как му стана тук на малко живот, тук пуснахме на 1 милиони. Един ферибъл пуснах. Ето от тук вече става по-интересното. Така. Пуснах едни не, да, тук пуснах. Видите. Така. Това са на отколкото не го видяхте. И ето го победния реванш. Така не ще да го убия този, той тук малко се поизнерви, но искам да му се взема. Така избихме се купите, даже изпечелихме и още повече, да, спечелихме така. Смятам това да е края на клипа, надявам се да ви хареса. Ако е така, напишете отдолу коментария да искате да видите още епизоди на тази игра и от нас.